Вероятно, всеки един от нас е решил, че рано или късно старият хладилник Мраз трябва да отиде на боклука и да бъде заменен с нов, енергоспестяващ. Въпросът е, какво се случва, когато дойде време да изхвърлим ненужната вещ? Ако се чудите какво очаква вашите вече развалени печка, хладилник или сешоар, ето това е тяхното бъдеще. Тук те очакват своя нов живот, като рециклиран материал. По закон, нямаме право да изхвърляме старите си уреди в кофите за боклук, нито пък можем да ги оставим до тях. От друга страна, няма обозначени места, където можем да се отървем от повредените и остарели вещи. И така се стига до момента, в който дерета и канавки се пълнят с стари телевизори, хладилници и перални машини. Отскоро има и друг вариант, по-цивилизован и далеч по-екологичен. Гражданите могат да се обадят на нашия национален телефон, където наши служителки в кол-центъра могат да им посочат точен ден и час, в който служители на нашата фирма ще минат през жилището на гражданина и ще вземат безплатно, напълно безплатно за него излезе от употреба уред. Съответно, уредите се събират, както спомена, в нашите бази, не само в София, и в страната. И понеже сме свикнали с израза «безплатен обяд няма», потърсихме някаква уловка. Оказа се, че такава няма. Услугата е безплатна, тъй като се финансира от екотакси, които вносителите на уредите заплащат още на границата при внос. Така се предоставят пари за рециклирането на всички отделни групи уреди. Затова, ако имате повреден уред, вместо да викате съседите на помощ, обадете се в рециклиращата компания. Телевизорите, мониторите, които са CRT технология, т.е. с електронно-лъчеви тръби, съдържат някои опасни компоненти като олово и фосфор в своите кинескопи и затова технологията за тяхната преработка и обезвреждане е специална. Само за миналата година в рециклиращата компания са събрали около 17 000 тона електроуреди, които ще бъдат преработени и повторно използвани. Можем да върнем не само едра техника. В големите хипермаркети за електрооборудване приемат стари сешоари, лаптопи, прахосмокачки, въобще всичко, което се свързва с електрическата мрежа. Също така можете да се възползвате от екоофертите. Старо за ново с отстъпка. Плюсовете са няколко за клиенти, избрали тази услуга. Първата е, че купуват новия уред на по-добра цена. Примерно един хладилник, ако струва нормално в магазина 600 лева, вие може да го купите за около 500 и да вземем вашия стар хладилник, който консумира много повече енергия и безплатно да доставиме новия в дома ви. Такъв е пътят на електрическите уреди. Започват живота си в магазина и го завършват на път към завода за стомана в Перник, където отново ще се превърнат в метал за нови уреди. А тези, които се чудят какво да правят с старите си вещи, вече нямат оправдание да оставят опасни съкровища за клошарите до кофите за боклук.